Здравейте! Казвам се Белослава и съм танцор от ансамбъл Осоголо. Днес стоя на мястото, което съвсем скоро ще се изпълни с цвят, усещане и вдъхновение. На 27 февруари от 17:30 часа тук ще бъде открита изложбата Интериор на младите художници от школата по изобразително изкуство Новите майстори. Дните ще живеят с творбите на 40 от тях, изпълнени с енергия, вдъхновение и творчески порив. Всяко произведение ще говори без думи и ще докосва, превръщайки срещата с изкуството в истински национален празник. Здравейте! Казвам се Йоана Лабачка и съм танцор в танцов ансамбъл Осоголо. На 27 февруари, освен изложбата на младите творци, тук ще бъде открита и фотографска изложба на младежите от клуб по фотография към Младежки център град Кюстендил. Ще можете да се насладите на един вълнуващ свят, уловен в мигове, истории и светлини. 9 млади таланти, 9 нови гледни точки, 9 възможности да погледнем на света по по-различен начин, чрез обектива на нашите сърца и въображение. Здравейте! Казвам се Мия и съм танцор в ансамбъл Осоголо. На 27 февруари тук ще се срещнат изкуства, емоции и таланти. В тази вечер сцената ще бъде небе, а децата, които ще излязат на нея, са звездите. Всяко движение, всяка песен и всяка дума, която ще видите и ще чуете, е шепот на мечти. Чисти, истински и смели. Очаква ви преживяване, в което изкуствата се сливат в един общ блясък и се превръщат в истински празник на творческия дух. Когато звездите пораснат, те няма да забравят тази сцена, защото именно тук се раждат мечтите. Всички формации в програмата се ръководят от изключителни професионалисти в сферата на изкуствата, хора с опит и отношение, които вдъхновяват и се целят към стойностни изяви. Вярвам, че този спектакъл ще остави трайен отпечатък в съзнанието на всеки, който успее да се докосне по някакъв начин до него. Убеден съм, че събитието има потенциала да се превърне в устойчив проект, който в последствие да бъде реализиран и като ежегоден такъв, който да обединява младите таланти на Кюстендил.